Здравейте, казвам се Мартин Петров и съм създал тази видеодемонстрация единствено и само с учебна цел. В нея ще обясня как да генерирате и използвате частните публични двойки ключове, за да се логвате през SSH с PuTTY. PuTTY е SSH клиент, който работи на Windows и Linux, но най-често е употребяван за Windows. Идеята на ключово базираните SSH логини е да не се налага да въвеждате всеки път потребителско име и парола, а автоматично да влизате в отдалечената система, в която имате достъп, разбира се. Хайде да започнем демонстрацията. Преди всичко, трябва да има SSH достъп до отдалечена GNU Linux машина. В случая при нас това е машина с IP адрес 10.10.10.1, а ние имаме такъв достъп. След това трябва да изтеглим необходимите приложения за Windows, които в случая съм изтеглил тук в тази папка SSH. PageHunt, PuTTY и PuTTYgen. След като вече ги имаме, сега ще генерираме публичен и частен ключ за съответния логин в нашата машина 10.10.10.1, като използваме приложението PuTTYgen. Стартираме го и поглеждаме в менюто Case, за да сме сигурни, че са избрани SSH2 RSA Key. След това натискаме Generate, за да генерираме нашия ключ. За да го генерираме, се изисква да местим по-бързо мишката, понеже движението се използва за генерирането на ключа. Въвеждаме нашата парола на ключовете. Парола 1. Парола 1. Сега записваме нашият публичен ключ. Файлът ще се казва public. Сега ще запишем и нашия частен ключ. Файлът ще се казва private. Сега остава да копираме нашият публичен ключ в отдалечената машина. Предварително се логваме в нея. Потребителското ни име е AutoP. Паролата е парола. Ако няма директория .sh, създаваме. В случая има. Записваме нашия публичен ключ в Authorized Keys. И се логаутваме. Сега вече може да затворим генератора. След това отваряме приложението Search PuTTY SSH Authentication Agent и зареждаме нашият личен ключ, като идеята на това приложение е да не се налага запомнянето на ключовите фрази. Тук паролата на нашите ключове беше парола 1. Тя е въведена успешно. Отваряме. След като подготвихме всичко това, сега остава да си направим един PuTTY профил. Стартираме PuTTY. В hostname въвеждаме IP-то на нашата машина. Порт 22 остава същия, понеже машината работи на 22 порт. Saved Sessions записваме името на нашия профил. Той ще бъде AutoP. Сега трябва да направим малко промени в някои подсекции. В секция Sessions, всъщност секция Connection, подсекция Data, трябва да въведем нашето потребителско име, с което искаме автоматично да бъдем логнати. В случая то е AutoP. Следващата настройка, която трябва да направим, е в секция SSH Out. Тук трябва да заредим нашият личен ключ, който предварително генерирахме с PageHunt. След като направих всичко това, остава
да запишем нашия профил за бъдеща употреба. След като го записахме, вече може да го отворим. Тук виждаме, че ние сме логнати в нашата система. Тук видяхме, че можем да се логваме в машина 10.10.10.1 без да се изисква въвеждането на потребителско име и парола. Надявам се, че този видеоматериал ви е бил полезен. До скоро от Мартин Петров и моят блог mpetrov.net.